Почнаха демонтажните работи по зелените площи в градската градина в Дупница. 2 месеца има фирмата, която спечели обществената поръчка за проектиране, изпълнение на строително-монтажните работи и авторския надзор за благоустрояване на градската градина. Стойността на договора е 186 870 лева. От фирмата ще обезопасят районите, в които ще се работи, за да няма инциденти. Сега започваме и според метеорологичните условия ще се дебне време. Обекта най-вероятно ще се пуска, ще се спира според това дали има снеговалежи. Какво в момента се извършва, тъй като може би за дупничани е важно да знаят, идвайки на разходка в градската градина, тъй като достъпа не е забранен, да знаят какво се случва и да са спокойни, че дърветата ще бъдат запазени и няма да се наруши целостта на алеите? Планира се да се работи площ по площ, като първо ще се изгражда поливна система. Под настилките ще се минава с картица, съответно няма да има изкопни работи по настилките. Има само няколко, които са сухи дървета, които ще се отдържат, например, онази бреза, ето там отсеща е суха. Няколко клони на дървет, като цяло не се предвижда да се унищожава растителност. Някои храсти, които са в лош вид, съхнали дървета. Предвидени са още доста нови храсти да се насадат, да се подменят тревните площи. Това, което в момента се изкопава, е за поливната система? Да, за поливната система. А тревните площи ще се правят сега или на пролет фирмата ще възобнови дейността си специално по зеленителната част? На пролет ще се сее тревата. С трева в зимния период не е много подходящо да се сее. При първи по-топли метеорологични условия, това значи може би средата на март. Тогава ще се завърши вече тревните площи. Поливната система? Поливната система според времето, ако е възможно, ще се направи през зимния период. Може би до Нова година някаква част, зависи кога се спре обекта, просто ще дебнем време вече. А след това пробите по поливната система и така в цялостен вид, предполагам, че също през март ще бъде напълно завършена и готова? Да, вече сигурно То зависи от времето, просто не мога ви кажа точно, защото работи се, като падне сняг или е много влажно, ще се спре и ще се поднови, когато има възможност. То може януари и февруари да са... Да, може да са топли, може и да са със сняг, да има натрупа, така че просто ще се преценява според времето. Ще се подменят цялата площ, ще се подменя зелената. Как ще стане точно обновяването на тревните площи? Всичките тревни площи ще се фрезоват, съответно ще се обработи почвата и ще се насеят наново. Предвижда ли се засаждането на нови дървета? Освен храсти, разбрах, че може би ще има допълнително дървета? Ще има и голистни дървета, за широколистни не съм сигурен да ви отговоря. Може и да има някои за възстановяване на липсващи по алеите. Няма да се ограничават алеите за използване от страна на посетителите с цел разходка, бягане или други занимания. Все пак е необходимо засилване на вниманието, особено при децата, предвид, че в следващите няколко месеца градската градина ще бъде строителна площадка.